Мога се изкушавам още от сега да започна с благодарности, но ще ги оставя в края. Както знаете, от няколко вечери решихме да сме по-гъвкави и да отговарим на въпроси, които задавате в анкетите, така че това ще направим и тази вечер. Аз ще бъда по-кратък. Току-що пристигна един въпрос, който как го ставя на първо място и после има още няколко. Съществуват ли в днешно време паралелни светове, населени с разумни същества? Вселената е огромна. Имате представа какво казват астрономите, как се пътува със светлини години. Така че, не показано цинично да твърдим, че освен нас не съществува и нещо друго. Така че категорично да, че има такива светове. Съществуват ли по-висши същества от човека? Да, такива има. И в тази връзка има преживяване на хора, има, знаете, говорихме за древни текстове и какви ли още подобни неща. Нашия свят е особен. Ние сме ограничени поради ред причини. Самия ни мозък не може да работи в пълния си капацитет и това много добре го знаете, когато сте погледнали в книгата, надявам се, в първите страници. Там има много интересен случай, който предава за това как мозъка ни на колко процента работи. То е много малко. Дори и гениите не може да използват пълния си капацитет. Това е въпроса, който дали последен, но на първо място го поставих. Друг въпрос, който е възникнал от наш посетител е какво е мнението на водещите към книгата Орантия? Този въпрос е към мен и към предния говорител. Не съм чел тази книга, но говорих с моя приятел Карев и той ми даде кратка информация. Тази книга се появява в средата на 20 век, когато в щатите просто там обществото страшно се вълнува от извънземни светове и от извънземни. Това е фондация и Орантия, после се разробих да проверя, която е нетърговска образователна фондация. Самият автор твърди, че онова, което записва е в резултат на извънземен разум, който му диктува. Това мога да кажа. Много сериозни въпроси задавате. Следващият е възникна въпрос по време на слушане. Как след потопа 8 човека ще развият светът с толкова много раси? Това е много ценен въпрос, много разумен. Как от 8 човека в момента имаме представа, че сме, знаете колко, 7 милиарда. И така че въпросът е за броя на хората в днешно време и за появата на расите. Много теории има, аз не се живявам тук като някакъв голям капацитет, но какъв е отговорът? Ще дам пример с това, което се случва в България тук последните 100 години. В България 1887 година населението е 3 милиона. Виждате след няколко години 1892 колко е и стигаме до пикът, който е 8 милиона 948, можем да го закръглим на 9 милиона. Така че вижте, в рамките на 105 години от 2 милиона България стига на колко? Всеки от вас може да се направи равносметка за какво увеличаване става въпрос. Вече след 85-та година няма да говорим, защото знаете какви събития дойдоха 89-та година и как няколко милиона души буквално се изнесха от страната. Ако се върнем и назад във времето и приемеме хронологията, която дава Библията,
А между другото, тя се потвърждава и в ръкописи на майите с едно разминаване от близо 100 години. Но отзад напред, ако броиме, потопът е станал преди 4300 години. От сътворението е станал 1656 година. 8 човека оцеляват. Тези 8 човека, трима от тях синовете на Ной, общо имат, ще пресметнем, един има 7 сина, другия има 5, другия има 4. Не се споменават дъщерите им. Има такъв закон, който се нарича експоненциален. И в тази връзка ще ви покажа тази прекрасна книга, която си я купих преди няколко месеца. Все още не съм я прочел сериозно. Това е професор Божидар Палюшев. Аз давам ясно сметка, че с тези теми, които сме ви изнесли, сме провокирали някои от вас, вероятно дори ще кажа и раздразнили. Идеята ни е не да повярвате в всичко, което казваме. Идеята е, знам, че този семинар идват мислещи хора, да проверите и сами да изпитате нещата. Така че информацията не е просто сдъвкана и поднесена, тя е провокираща. Така че според този експоненциален закон за 4000 и няколко години е напълно възможно да се развием до това положение, когато се взема средни стойности. Защото, нали знаете, има войни, има епидемии, има какво ли още не. По отношение на расите, аз приемам, че това е станало много бързо и големият проблем, който стои пред нас е за това как е изглеждал първият човек. Каква кожа е имал? Бил ли е рус със сини очи? Сега имам приятел, той даже ми е кум. Казва ми, че дълно ни бъркам термина, тук има медицински лица, че синият цвят на очите е рецесивен. Да. Така че става някаква промяна в гените на човека в резултат на някакви климатични влияния, вероятно и космически, може би си спомните за това как се променят езиците от темата на моя приятел за кометата, планета и за кула до небето, за Вавилонската кула или пирамида. Така че това мога да кажа, вероятно човекът е бил, има някаква изходна база, да не е бил с кой знае колко бяла кожа, да не е бил с руса коса, да е бил с кистенява и оттам вече нататък да се променят нещата. Географските особености влияят също, но няма категоричен така отговор, аз поне не съм открил до сега, това мога да кажа. Така, следващото нещо, което ми попада вчера от анонимната анкета е доста провокативно, аз не мога да го спестя. И сега посетителят, това не е въпрос, той казва, има артефакти, които показват истината, вие говорите за митология и за свещени книги. Ами да, няма как да не е така, защото в самата покана, ако вие сте получили, знаете, че идеята беше да разгледам пирамидите, динозаврите и така нататък. Сега по отношение за това, че самият той твърди, че няма артефакти, не знам дали е присъствал на целия семинар. Затова аз даже и преди да бъде зададен този въпрос, мислях да направим много обобщение. Като тази вечер ще даде възможност на едни малки деца да ни изнесат хубави музикални произведения. Така че започваме с някои факти, които ги видяхте и някои съм добавил. Ами по отношение на това, че човекът е съществувал с динозаврите, много видимо се личи, когато се видят геоложките слоеве. Има открити стъпки на хора не на едно, не на две места. Припомням за онази местност Пелъкс Ривър в щата Тексас. Там са открити стъпки на хора заедно с динозаври. Проверете и вижте. Това са фактите. Тази стъпка, която видяхте, тогава изпестих информацията. Човек е минал след него динозавър. Откритието е направено преди 17 години. Археологът е Алвис Делик. Тествано е с, виждате тук горе. Това е научна информация и може да се провери. Това е естествено и цяло променя нашата традиционна представа за как така хора и динозаври. Едните са били преди 5 милиона години, другите преди 65 милиона години. А има големи проблеми с еволюционната теория и след малко ще ви ги покажа. Нещо повече, припомням за тези черни камъни от Ика, които са на брой 50 000. Проверявани са, автентични са, обявени са за фалшификат, но
независима експертиза показва друго. Не случайно съм подбрал този сайт, защото ми от любимите показва конкретен вид динозавър трицератопс и човек, който го язди и пуши. Така, относно еволюцията. Сега, тя до някъде средата на 20 век е твърдяла, че тази риба, която е пред вас, хваната с въдица, някъде от района, около района на Мадагаскар и в Индийския океан, на различна дълбочина, на 15 метра или малко повече, тази риба е считана за изчезнал вид. И когато 30 някоя година бива хваната и в научното общност поделена, че това е открито, академичният свят, който буквално се държи като някакви сиви кардинали от средновековието, казва, че това е абсолютен фалшификат и не е вярно, но след това се откриват други такива риби и те се дърпват авторитетното мнение назад. Така че това е само едно от нещата, които можем да кажем за еволюционната теория. Нещо повече, позволих си да премина една граница, която бях си поставил за този семинар. Ако виждате добре, по време на гражданската война в щатите войниците са успели да свалят от небето нещо такова. Аз няма да казвам какво е, всеки от вас може да го разпознае. И не само това. В Африка също има такива случаи на европейци, които са видяли тази птица. А тя се води за изчезнала. Не само това. В индианския фолклор присъства птица със същата глава, където тя изиграват едни специални танцове в поклонение на Великия Дух. Нещо друго, в което аз съм учен. Роден съм 74-та година, 43 години съм. От учебниците по биология присъстваше тази рисунка. Ембриони на риба, на саламандър, на костенурка, на птица, на заек и на човек. Това бяхме учени. Виждам някои клатят глава утвърдително. Но вижте как стоят фактите. Това е рисунка на Ернст Хекел, запален еволюционист, която се базира не на факти, а на неговото въображение. Защото реалността е тази, която е долу. Това са снимките на ембрионите. Така. Посетителят е задал и въпрос относно това в множествено лице. Нали, кои сме ние, колко ни плащат. Аз го каня в края на семинара, ако присъства тук, да дойде при мен и да разговаряме. Да, това беше ми интересно да го видя. Това беше обявено в самия семинар в началото. Така, преминаваме. Една цяла нишка така минаваше през всички тези теми вечерта. И защо завършвам с тази тема? Ами защото идва светли празници, знаете, наскоро, след няколко дена е Рождество Христово. Защото задавах следния въпрос, още през лято, когато подготвях семинара. Казах си, добре, ние ще го кажем това нещо на хората като информация. Кой ще го приеме, кой няма го приеме, всеки се решава сам. Но действително, ако тази информация е вярна, ако ние сме създадени, ако ние не сме експеримент, как това нещо влияе върху живота ни, като хора? Как с тази истина, което аз твърдо съм убеден, че е така, ни помага да прибориме някакви малки недоразумения или по-големи в живота ни. Аз самия съм се сблъсквал, не съм живял кой знае колко много, но 2009 година в живота ми е особена година. Беше ми поставена диагноза от нелечима болест и цялата ми философия на живота и вяра беше поставена на изпит. Така че като говоря това нещо, говоря ви го като лично преживяване. Но днес аз няма да ви говоря за мене, ще ви говоря за един човек, който е удивил целия свят. Един човек, при който отиват какви ли не е звезди, които ние ги гледам по телевизията и вие след много ще видите кои са те. Някой от тях само съм. Така че истината за нашия происход предопределя това как ще живееш живота си, отношението ти с хората, как ще гледаш на хората, но на първо място винаги се пречупва през това как самия ти се виждаш като личност, кой си ти. На този въпрос, когато бъдат питани хората, знаете ли колко са провокирани? Някои даже се увъркват. Кои сме ние в края на краищата? Така че нашия происход предопределя нашия смисъл. Какво е човекът? Започваме отново с фактите в еволюционната теория.
Според нея, няколко цитата съм ви извадил от книгата на Едилман, това е един немец, Търся предците си, издадена в годината, когато аз съм роден, 74-та година. Там в тази книга е записано относно човека, кои сме ние. Днес науката е категорична, че човекът е произлязъл и се е развил преди милиони години от животни предшественици, че е биологичен вид в системата на животните. Много добре казано по-научно. Друго, какво сме ние според еволюционната теория? Човекът е животно, надарено с разум. Бенджамин Франклин. Човекът е животно, създаващо оръдие на труда. Аз когато го чета не мога да съм спокоен, както и да е. Ще се опитам за тази спокойствие. След това друг учен, Хрустов се казва, казва: човекът е животно, което постоянно изготвя едно оръдие с помощта на друго оръдие. Гениална мисъл. За еволюцията човекът е бозайник с огромен мозък. Барет, английски мислител. Човекът е животно, което може да говори, на което е присъщо чувството за най-голяма отговорност. Това е в психологията. Да. Човекът е единственото животно, което знае кои са баба му и дядо му. Да, страхотно. Сега, какво ни казва самия Дарвин? В книгата си, която, знаете ли, че никога няма да позволят да бъде издадена в оригиналното си заглавие. Защото в самото послание, тук виждате какво е оригиналното заглавие, ще ви го прочита: за произхода на видовете чрез естествения подбор или запазване на покровителствените раси в борбата за живот. Много е интересно да се разбере в какво време, в каква интелектуална атмосфера бива наложена или се ражда еволюционната теория. След малко ще ви говоря за това. Ето какво казва Дарвин. Ако човекът произлиза от Бога, тогава колко ниско е паднал? Ако ли от маймуната, то колко високо се е издигнал? Да, високо се е издигнал с голям мозък, който създава оръдия. Или създава едни оръдия с други оръдия. Малко се говори за това, че когато Дарвин написал своята книга, Британската империя е сила, за която има поговорка, че е империя, над която слънцето не зарязва. Затова аз географски съм ви представил къде и какво тя е владела през това време. Така е било. И малко хора се даваме днеска сметка, че еволюционната теория е една расистка теория. Защо? Ами защото тя оправдала господството на белия човек от една страна и много малко се говори и се споделя какви неща са ги вършили англичаните в Австралия. Как аборигените са ги избивали както зайците. Как са варели главите им или как примерно европейци са хващали негри пигмеи от Африка и са ги закарвали в Африка и са ги ставили в клетки. Така че чрез еволюционната теория европейцът и в лицето особено на британците е демонстрирал и е казал и се е успокоил, че някак са, първо те са еволюирали. В еволюцията няма едино мнение днешен моногенеза ли имали, от едно място ли се е родил човека или първо европейца е станал от маймуна човек и след това негрите по-късно и така нататък. Има огромни проблеми в тази теория. Така че тя е родена именно в време на така интелектуална мисъл. Това в учебниците, които сме го виждали. Ето това е нашият происход. В някакъв океан от химически елементи се образуват аминокиселини и така, това са ето това е не знам още колко прав, нали, дядо ни. Според еволюционната теория. Пределно познато. Така че отново напомням нещо по предните теми. Две неща се сблъскват в днешно време. Като парадигма на обяснение на миналото ни. Униформизъм, който преобладава до днешен в академичните среди и катастрофизъм, който пък е преобладавал преди около 100 няколко 200 години, но е бил известен. Какво казва едното? Едното казва, че всичко се развива много бавно. Другото казва, че има катаклизми, внезапни,
И Вселената не се развива така спокойно с милиони години. Да не говорим отново за Нютони, за Кюве, които нямат никакво съмнение относно това, че имало потоп и други такива събития. И така, стигаме до тази уникална личност, личност, която вдъхновява много хора по света, своята лична история, със своята победа. Човек, който още в самото си начало на появата на този свят е крайно ощетен. Няма ръце и няма крака. Аз съм сигурен, че някои от вас вече знаят неговата история. И когато видите такъв човек, веднага в ума ви няма как да не се появи мисълта, този е стеглил късата клечка. Този какво бъдеще може да има? Ами той разкрива едно уникално бъдеще. Като мъничък, Ник Войчич, от сръбски происход, родителите му бягат от Югославия в Австралия и там е роден 1982 година на 4 декември. И този човек със своите недъзи достига такива знаменитости, каквато е пред вас, Новак Джокович, тенисист. Достига братята Кличко. Даже тази снимка е много хубава и показателна. Погледнете я внимателно, какво искате да покажат, когато са сложили своите ръце. Ами, той е несимпатичен, техните ръце са едно са неговите ръце. Това разпознавам аз като послание. Така че той се родил в едно семейство първи. Най-странното е в тази негова история и драмата, която съпътства майка му, баща му, че майка му е изключително интелигентен човек, медицинска сестра. Много добре знае и е чела сумата книги, когато забременява с него. От всичко се пази, какво ли не спазва, не пие никакъв алкохол, никакви цигари. И в деня на раждането на този човек, когато тя очаква да чуе информацията, какво се е родило, всичко наред ли е, защото вижда пълната тишина. Нейните колеги помагат и асистират. Ние казват нищо. Но когато чува изпакването, се успокоява и се казва, значи всичко е наред. Мъжът и когато вижда това ретенце, припада. Няма да описвам каква е атмосферата в първите дни на семейство Войчич, пълна драма и мрак. Големият въпрос, който родителите задават на себе си е какво ще правим с това дете. Те го запазват, не го захвърлят, насърчават го, стоят зад него и решават той да не учи в някакво специализирано училище, а да учи с другите деца, които имат ръце и крака. Така че той е там, завършва своето образование. Естествено се срещат децата, знаете, могат да бъдат и много жестоки. Виждал съм го не веднъж и по моите деца, и съучениците на моите деца. С какво ли се е сблъсквал, с какви епитети, но той живее своя живот. До 15 годишна възраст, изнеяте някакъв 11-12, когато навлиза в пубертета и започва да задава въпроси като тези. Например, ами аз ще имам ли приятелка, ще имам ли да държа за ръката си? Естествено, той мисли за самоубийство. Решава един път да се хвърли от плота, но се казва, ако не успея, пък майка ми след това ще им пита какво, защо съм го направил. След това опитва да се отдаде във ваната. Отново мисълта, че на погребението излиза една картина, какво там ще случи, и се казва, няма да го правя сега, ще го правя на 20 години. И така той живее с идеята, че е абсолютен аутсайдер, Ник Войчич, до момента на около 15 годишната си възраст, когато веднъж, бидейки на църква, чува една проповед в неделя, когато се е разказвало за един сляпороден човек. И апостолите питат Спасителя, добре, този защо сега е така? Заради него грях ли или за родителите му? И той отговаря, ами не, нито заради него грях, нито заради родителите му, ами за да може в него да се видят, великите Божии дела. Това буквално му служи като някакъв студен душ и той се казва, добре ли е, но той и аз някак съм роден, ощетен, но че какви велики дела може да бъдат открити в моя живот? И той малко по-късно разбира, когато веднъж чистача в училището го кани и му казва, ела и сподели на тебе какво ти е
чистачи в австралийски училища организирал някакъв клуб и там кани тинейджерите. Знаете, че тинейджерите са объркани като цяло. И той там в 10 минути споделя цялата си история, всичко, което му тежи. Всички деца се разплакват и той тогава му проблясва следната идея. Аз пък защо да не стана такъв мотиватор? Това вече го има и по фирмите. Хора, които вдъхновяват и помагат на хората да продължат напред. Така че тази идея заживява в умът му и той наистина става такъв човек. Обикаля целия свят, снимката, която съм представил е на тинейджерите, той им говори за смисъл на живота. Говори при такива огромни стадиони. Нещо, което дори и най-знаменитата певица на поп-фолка няма да събере в България. И хората идват, и хората искат да чуят. Неговото преживяване, как той успява да преодолее своите трудности. Особено тази снимка е покъртителна, защото когато го канят в Америка, той застава на трибуната, като аз съм сега пред вас, и малко преди да излезе му показва това ретенце. И той споделя в книгата, с която след малко ще ви я покажа, горещо ви препоръчвам. Ако се чуете какво подарите на вашите объркани тинейджери или внуци, купете тази книга, не е скъпа, 17 лева струва, уникална е. Ако някой иска да види истинска позитивна психология, това е книгата. И когато ти показва това ретенце, краката му се подкосяват и се казва, аз какво ще говоря. Той веднага в умово са излезли сцените от това негото действо, с това, с което се е сблъсквал и се е казал, да, пък толкова път бих от Австралия до Америка и ще им кажа на тези хора. И успява да се овладее, за да така емоциите му да ли наделеят и вдъхновява живота на това ретенце и много други. Аз забравих самото заболяване, което беше да се родиш без сърце и крака. Така че това е Ник Войчич, макар че няма ръце и крака, той дава ръце и крака на другите хора, които имат. Духовно. Затова съм извадил няколко цитата, с които ще завърша. Не знам доколко вие ги виждате, но ще ви ги прочита. Този герой казва, официално съм инвалид, но всъщност съм облагодетелстван. Моите необикновени проблеми ми предоставят възможността да достигна до много хора в нужда. Няма да коментирам тази мисъл. Друга мисъл, по-дълга. Хората определено избират все по-нелепи начини да се покажат. Изпиват цяла каса бира. Надрусват се безпаметно. Модифицират телата си така, че да отговарят на нечии критерии за красота. Възможно е да се трудят цял живот, за да постигнат върха. А в следващия миг някой безпощадно ги хвърля в бездната. Повечето здравомислещи хора обаче осъзнават, че няма пряк път до истинското щастие. Ако се стремиш към времени удоволствия, ще се задоволен само за известно време. Ако живееш за тръпката, ще получиш това, което си заслужил, днес и тук, а утре ти няма. Живота не е важно да имаш, а да бъдеш. И отново ще го кажа, в живота не е важно да имаш, а да бъдеш. Кога човек го бъде? Когато знае истината за своя происход. И Ник Войчич я е разбрал и ни го демонстрира със живота си. Знам със сигурност, че докато дишам, винаги има надежда. Други цитати. Всички сме ограничени по един или друг начин. Вижте, всеки има комплекс. Аз когато чуя, че някой ми каже да няма комплекс, викам, този пък е направо гъмжи явно. Всички сме ограничени по един или друг начин. Аз, например, няма да стана баскетболист, но ми стига, че съм способен да вдъхновя хората да бъдат звезди в собствения си живот. Гениално! Не смятате ли, че светът щеше да е по-добър, ако папараците преследваха вишисти с магистърска или докторска степен и мисионери, които носят лекарства в Африка, да кажем и в Индия, и надежда на нуждаещи се, вместо да вървят по петите на съмнителни личности с зависимости и белези по игрите? Ами вижте, ние такива личности гледаме повече по медиите. И такива личности гледат и нашите деца.
Но аз съм човека за моите деца и всеки един от вас е човека за вашите внуци и деца, да им казваме кога човек е личност. Кога човек наистина е човек. Вярвам, че тук животът ни просто е временно състояние, което цели да ни подготви за вечността. Тук много синтезираното и разкрива какъв е смисъл на живота ни. След това, тъй като дълбоко религиозен човек, той казва: вярвай в Бог, не забравяй, че има причина да си тук. Той без сърце и крака е разбрал, че има причина да бъде тук. И посвети живота си на нея. Това обаче трябва да се го открие всеки. Никой няма готов отговор. Това е книгата му. Горещо ви я препоръчвам. Аз я купих тук от Казанък. Казах ви каква е цената. По 20 лева. Този семинар, аз не съм дистрибутор на книгата. Ако някой за това, извинявам се, че ви оказвам това нещо, но заради последния въпрос, който ви цитирах, съм принуден да го направя. Гениална книга. Тази книга съм я приготвила за моите деца. Едното е в 6-ти клас, другото е в 5-ти. Едно малко има на почти 2 годинки. Аз съм благодарен, че най-накрая излезе на български. Допреди няколко години не беше така. Живот без ограничения. Така, последно, на финала, какво казва той? Не е важно как изглеждаш отвън, а дали си завършен и цялостен отвътре. И тук можем да се зададем въпроса, ако си езотерик, езотериката помага ли ти да си цялостен отвътре? Ако си хиндуист, помага ли ти и какъвто и да е? Няма да изборявам. Философията, която имаме, помага ли ни отвътре да бъдем цялостни? Защото срещам много хора, които изглеждат завършени отвън, на които не познават истината. И коя е истина? Този въпрос Пилат Понтийски зададе на преди 2000 години, преди да разпъне Иисус Христос. Какво е истина? Той зададе въпроса и не дочака отговора. И тук е голямата драма на всеки един човек да намери истината. И особеността в християнството е, че истината се пречупва в личността. Тя не е някакво абстрактно философско понятие. Който иска да разбере истината в християнство е да погледне личността на Спасителя. Защото той каза, че е истината. Никучич, едно от любимите ми цитати, които той има, е с него завършвам. Това е истината, която ще ви освободи, и цитира от Светото Евангелие. Ако Синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Така че, накрая, давайки си и правяки равносметка, ще прочета това, което онези от вас, които получиха покани, са го прочели и ги заинтригува и са дошли тази вечер, пък и предните. Човек съм нези в много неизгодно положение. Той, тя не знае кой е. Какъв живот ще има такава личност? Какво става, когато това се случи с целия човешки род? Ние сме забравили собствената си история, историята на живота. Не помним истината на себе си, от миналото в лицата на предците ни. И какво те са ни оставили? При това положение нямаме понятие как можем да вървим напред, ако не отидем отвъд познатото. Опитахме се с Краси Карев да го направим това нещо. По анкетите разбирам, че сме успяли в по-голяма степен, за някои вероятно не сме успяли. Но този семинар беше провокативен. Този семинар целеше да някакси съзнателно съм го целил това да ни извади от установени норми и шаблони. Така че от тук нататък страницата е отворена. От тук нататък вие продължавате вашия семинар в живота ви. Това е края на семинарът. Най-накрая свърши. Това забравих да ви представя. Този човек вече има семейство и две дечица. Даже жена ми каза, че има отето. Да, на него. Казах, не съм проверил, не съм сигурен да ни вземе като неверен факт да излезе. Това показвам само две. Така че, скъпи хора, какво да кажа повече? Това беше, за мен беше едно огромно предизвикателство. Признавам се, голяма лъжица
за устата ми. Да правиш семинар, аз не знам какво означава да подготвяш информация близо една година, но всичко това беше за вас. За мислещи хора, казваме, за онези хора, които обичат да виждат отвъд познатото. Да, онези хора, които ни се задоволяват с клишета, така че пътя е пред вас, както е пред мене. Нека да вървим напред и да не представим да се развиваме като хора и нека да бъдем вътрешно завършени личности. Дай Боже, както се казва, амин. И нека да ви пази вас, самите ви, града и България.